Ще го гризне. Официално си имаме първия фейл на аудио заснемане. Да, микрофончетата ме предаваха, не знам защо, обаче тук са отказали да записват каквото и да било. Добрата новина е, че не сме казали абсолютно нищо смислено и важно е какъв ще бъде резултата на края. В общи линии за какво става дума, днеска въпросното видео ще бъде за продуктова фотография. Продуктова фотография на една конкретна малка количка, която трябва да поставим в среда, която да е достатъчно близко до реалната и един вид да репрезентираме действия, които биха се случили с реален обект. Всеки един от вас може да направи нещо подобно, като избора, който ние сме направили е на рали количка, понеже самото стъпване на автомобила е необходимо и е възможно да бъде направено върху пръст, пясък или нещо, което да имате с подобна консистенция и е сравнително лесно за пресъздаване, понеже кола, която се позиционира на асфалта без пътна маркировка, е сравнително трудно да постигне достоверност. Упражнение за креативност, накратко. Намерихме импровизирани плоскости. Това вероятно при вас ще е горе-долу в същата конфигурация. Две гръбчета на гардероб. Различен цвят. Което по никакъв начин не ви засяга вас. Защото сега ще ги разсипеме от пръст. Или по-точно ще разсипеме пръст върху тях. Да. Това не би трябвало да е много трудно за намиране. Градинки, бол. Ще изглежда малко странно да отидете в пясъчника и да вземете на децата. Това обаче... Сега, ще кажете, това е за детето у нас. Правим от домашен пясъчен замък. Мисля да си береме памук като нормални хора. С какво ще се занимаваме? Прилича малко на заешко гробче по принцип. Бъни може да... Тоже ще я кажа, че винаги може да обвиним Бъни, че е копал. Е, да. А ти го погреба. И е останал вътре. Копал е и останал вътре. По някой път си мисля, че тия деца са карспотъри на ринг, мол и на околовръстното и се занимават с по-адекватни неща от нас. Викаш да се присъединим към тяхната групичка. Това са някакви хора, дето правят перспективни неща. Аз рина пясък в YouTube. Това е пръст. Боб да Билдър. Софийския. Браво! Какво ли правиш? Не знам какво правя в момента. Изглежда ли като някаква бара така? Не знам какво значи бара. Как не знаеш какво значи бара? Бара чуча. Знаеш какво можеш да сложим? Някакво истинско растение. Няма растения на пистите във Гърция. Глупости. Има храсти само. Еми храсти? Това е голям камък. Може да има завой около него и така. Е, ти какво направи? Количката, колко си мислиш, че е голяма? Как да има завой около него? Добре, отивам да взема останалите елементи. Днес си достигаме един абсолютен пик на креативността. И сега остава единствено да видим дали реално мащаба ще отговаря на количката, защото има вариант. Май е малко голяма. Има вариант да е малко по-голяма и ако не отговаря, ще трябва да го почнем на ново. Модела за днеска ни е Hawkai VRX, че Subaru естествено, защото като се сетиш за рали, какво се сещаш първо? Говорим от старото поколение, новите се сещат за Hyundai. Ама ние дет сме играли Колин Макри и не се сещаме сигурно за Hyundai. Мисля, че заспа на делки. Е така. Да, мисля, че заспа. А може и да е нагоре. Ми ще направим различни вариации, обаче се получи страшно. Супер. Е, това е. Остави я, няма пипай, просто е съвършена в момента. Стана страшно. Супер. Гей, как се дива, е, бати акт. Конкретната ситуация, имам голямо желание да се случат нещата на 16 мм и да седи някакъв драматичен широк кадър. Обаче може би е за макрото, по-скоро. За дългия, нали? Да. И аз така се го представям. Делче, тук, дали според тебе няма да е адекватно да мога да стъпи на нещо? Дай някакво малко камъче. Защото в момента си губи гумата. Или е така може? Принципно. Но, чакай само една секунда. Ама, е във въздуха, да, нали, трябва да е достоверно. Ще натиснем малко. Така? Да. Да кажем, че в една такава ситуация. Хубавото на тази 16-ка е, че мога фокусираш от много близко. И тя е макро. И тя е макро. Не, май не е. Между другото, май не е макро. Не съм сигурен, май не е. Стана ли? Седи ли стъпила? Да. Супер. Тия седят много яко отгоре. Миналия път бях правил и си страшно достоверно. Може да действителност, въздуха, просто да я пробутаме е така, че да... Е, да, да. Че да изровила. Имам предвид още от тук. Само, че внимавай.
е така направо я вкопа на предницата. Еми да, де, да. А, имаш преди, че е за Урала. Еми да. Достоверност, достоверност трябва да има. За тия снимки е по-подходящо е така на естествена светлина да се случват, понеже много рядко се случва да има прожектор на ВРЦ-то, дето да ви освети съвършен колата. Стой. Имаме предвид, че това сега, дето го снимахме с 16-ката, беше с CPL филтър. На това време и на тоя цвят, който е на самата кола, на теория не би трябвало да се отрази. Евентуално в стъкълцето ще има някаква малка разлика, но с 90-ката сега ще снимаме само с седник. Няма да има филтър, дето да контрира с едно от блясъците. О, с това ми допада доста повече делки. Да, доста по-яко е. Определено за продукти е по-готино да имате нещо, за това създава компресия. Тоест, по възможност да е над 50 мм, поне за мен успява да излъжа окото и да го направи по-достоверно. Да остане някаква следа. Малко от мал... А, е това е. Днеска за първи път ще отворим да видим как в действителност ги обработвам тия неща. Аз съм най-лошият човек, дето може да вземете за пример по какъв начин обработва, обаче трябва с нещо да се запълни този клип, защото до тук има няма 2 минути. Трябва да го добутаме поне до 7, понеже статистически между 5 и 10 минути ми дава най-добър резултат. Видеото. Така че нещо трябва да се случи да го запълним. Това сега ще е и първия път, в който ще споделим скрин рекординг. И сега предстои да едитиме. Какво избрахме от снимките, дето направихме? Това е селекцията, която направихме. Сравнително доволен съм от суровия резултат. На по-голямата част от тях съм сменил стопове и фарове с изрязани такива от реалния автомобил, които съм взел от интернет. Това е финалния резултат, до който стигнахме, като кадрите, които са финални вече след фотошопа, са 9. Много яко с тия малки колички, понеже можеш определено да се подготвиш за снимки на кола в реална среда. Като казвам реална среда, имам предвид, че можеш да съобразиш светлината, можеш да съобразиш някаква композиция, която искаш да направиш, ако имаш една, две или повече. И определено е много яко упражнение. Бих казал, ако те първо почваш да се занимаваш и имаш желание да снимаш коли, нищо не пречи да вземеш нещо подобно. Дори да си снимал до сега коли, дори да си много навътре в нещата, е яко да се върнеш към корените. Не се вика. Ще направим най-вероятно някакво такова видео пак. Следващото дано да е по-хубаво. Като за първи път май не е съвсем лошо. Определено всеки път е забавно, като ги снимаме тия неща, понеже до този момент май няма едно с едно, дето да си приличат. Което не е хубаво, защото не може да предадем някакъв продукт, дето всеки път да знаеш какво да очакваш, ама истината е, че и ние не знаем какво да очакваме. Всеки път е различен пастет, обаче това не трябва да ви притеснява, защото няма да се промени. Дори да задобреем... Още търсим своя стил. И ако го намерим, ще се чуем, в смисъл, ще се видим. Вие ще видите, ние няма ви видим. И да добавим... Чакай, ти дам микрофона, стой. Към всяко видео трябва вече да се научим да добавяме лайк, сабскрайб, камбанка евентуално. Задължително. Задължително. И може да споделите с приятели, ако ви харесва какво правим. Да. А дори да не ви харесва, падате го на някакви... Да се смеете заедно. Да, абсолютно. Кажете му, гледайте ги тия тапаци какво правят. И те ще видят тия тапаци какво правят. Дет се вика, не, има лоша реклама, аз не съм фен на това. Има лоша реклама, определено. Ли Уейн ли е това? Няма правим реклама на никой. Ли Уейн, не Ли Уейн. Да се спасяват. И така, това е. Чао!